Мениджмънтът на парк Мол Стара Загора Colliers International организира коктейл за своите лоялни клиенти. Събитието беше подкрепено от Търговско-промишлена палата и от община Стара Загора. Изисканото парти събра на просторната тераса на ресторант Фенси, намиращ се в модерния търговски център, стотици представители на бизнеса, на културата и изкуството и на различни организации. Приятната атмосфера беше допълнена от виртуозните изпълнения на големия български музикант Теодоси Спасов и негови оркестър и от апетитните кулинарни изкушения и разхладителни коктейли, приготвени от домакините от ресторант Фенси и Ян Кофи Брейк. Където имаме присъствие, много активно работим с бизнес, администрация, култура, с тези общности, за това да създаваме предпоставки те да се срещат на едно място регулярно и да имат възможност да обменят опит, да обменят идеи, да си комуникират. За нас най-важното е хората постоянно да имат места, платформи, където да могат да обменят добрите си идеи, да обменят опита си, включително проблемите си и да се решават. Затова за нас е изключително важно и от тази гледна точка това събитие, което правим и което ще бъде регулярно събитие, няма да бъде еднократно. Парк Мол Стара Загора работи от 8 месеца и независимо, че старта на търговския комплекс съвпадна със световната финансова криза, неговите инвеститори и управляващи са оптимисти по отношение на предварителните очаквания. Един проект като Парк Мол Стара Загора от такъв размер и такъв мащаб, а и нов за един пазар като Стара Загора, има един срок на разработване, който е в рамките на година и половина до 3. И това естествено е предвидено в бизнес плана на инвеститорите. Имаше и ефекта от финансовата криза, което малко промени първоначалните очаквания, но смятаме, че Парк Мол Стара Загора има всички предпоставки да се превърне в това, което всички сме искали, когато сме го градили, в така любимото място на старозагорци и разбира се и хората от региона около Стара Загора за пазаруване, за развлечения. Има страхотни програми, киносалони и за прекарване на времето с семейство и с приятели. Директорът на Colliers International подчерта, че търговците в мола проявяват изключително гъвкава практика, като предлагат много атрактивни оферти и промоции и те винаги се допълват от разнообразието и високото качество на стоките. Винаги се опитваме по много така креативен начин, както и по много активен начин да разговаряме с клиентите на Парк Мол Стара Загора, като им предлагаме постоянно нови решения, нов начин на пазаруване. Парк Мол Стара Загора стартира атрактивна програма за лоялност, насочена към неговите специални клиенти. По време на коктейла гостите имаха възможност да гласуват за своята предпочитана марка. В скоро време те ще получат приятна изненада от търговците и възможност да пазаруват с преференции и допълнителни отстъпки.